Здравейте хора! Както сте разбрали долу заглавието днес, ще ви заведа в Стара Загора, където аз ще ходя на моя галерия и ще ви покажа някои неща, които ще си купя оттам. Няма да съм тези плютки, след малко ще си оправям косата, тъй като мих зъбите и лицето си, след което си пуснах лек душ, обляках се с този аутфит. Това е роклята ми от Италия. Тя е лятна. Гримирах се, както виждате. Все още нямам глан, затова са ми така устните. От самия BB крем, когато съм го нанасяла, е отишло на устните и са по-бели. Но както и да е, сега ще оправям косата си и ще снимам по пътя. Много наперена в очите трън, пробваш да ме разгадае само на сън. Не можеш да ми кажеш какво за мен е окей. Преди да заговориш казвам ти не дей. Искаш куплет, дадох ти ред, стига ли? Как съм с теб, как съм без теб, виждаш ли? Ходи там да слушаш някакви други гласове. Моя най-яки, а не всички клубове. Искаш мене да си тръгнеш и от мене да си дръпнеш. Може ли да се отдръпнеш? Мърдай всички клубове. Искаш мене да си тръгнеш и от мене да си дръпнеш. Може ли да се отдръпнеш? Мърдай, бич, мърдай. Драмите на нула му до край. Ритъм дай, признай, искаш мен, аз съм най. Няма време да чакам тик-така нощта. Чули го, I'm the queen, да. Времето ти с мене стича бързо, живей. Ей, ти си моя злодей. Няма време да чакам тик-така нощта. Чули го, И така хора, преди малко излезнах от моя галерия и сега отиваме към колата. Тати, къде е колата? Махнете на хората! На тук ли е колата? И в колата ще ви покажа моите нови придобивки, като и на Тати. Тати също си взе някои неща. И с мама си взехме еднакви обувки. Тя ви маха в момента. Реших да ви покажа новите си придобивки. Ще започна с матовия молив на Golden Rose, който е под този цвят. Сега ще ви покажа как изглежда той всъщност. Ето така. Продължаваме нататък с обувките. Взех си тези гуменетки от Elsie Waikiki. Всъщност ето така изглежда. Взех си тези джапманки, които са също там. Elsie Waikiki. Взех си и ето тази блузка на Париж, както и тази блузка, която тук се вързва, така, с паетини звезди, и ето тези къси панталонки. И ги комбинирах двете. Това бяха моите нови придобивки. Надявам се да са ви харесали. Ако така, дайте там зад нагоре и се абонирайте за каналът ми. И довиждане от мен. Забравих да допълня, че също още нови придобивки имаме, но те са на мама и на Тати, които няма да показвам.